Има двама, които също са пострадали поради тяхното здравословно състояние. Към момента не е възможност да се провеждат процесуално-следствени действия. Но по първоначални данни повода за настъпения инцидент е най-вероятно конфликт, който те първа след разговор с пострадалите лица и съответните свидетели ще бъде изяснен конкретния повод. Първо предстои да се гледат видеоматериали.